Брюксел разследва най-голямата сделка на България за покупка на нови китайски влакове на стойност над 1 милиард лева. Кога у нас ще има нови, бързи и комфортни влакове, каквито отдавна има в голяма част от Европа? Това ще попитам сега инженер Мартин Янев, експерт към Европейската железопътна агенция. Здравейте! Здравейте и благодаря за поканата. Благодарим, че сте наш гост за първи път в предаването MoneyBG. В нашия сайт MoneyBG ние следим темата, бих я нарекал Одисеята, свързана с така модернизирането на българските железници. Очаква се скоро да навлезе и частна конкуренция. Новината обаче от тази седмица всъщност е, че Брюксел започна разследване. Европейската комисия започна разследване срещу тази голяма сделка, както анонсирах току-що, за покупката на тези 20 китайски двуетажни влака. Какъв е вашия коментар за това и ще се случи ли всъщност да тръгнат по ЖП релсите на България тези влакове? Благодаря много за въпроса. Всъщност, тук трябва малко предистория, може би, да дадем за уважаемите зрители. Това е един от поредните опити да се задвижат сделките, свързани с и двуетажните, и едноетажните мотрисни влакове, които са по плана за възстановяване и устойчивост. И обвързани, съответно, и с втория транш по същия този план. За съжаление, обаче, наблюдаваме нещо друго. Имаше само два кандидата по тази конкретна сделка, като единия, както казахте, тези прословути китайски влакове и другия кандидат е консорциум от европейски компании. Прави впечатление разликата в цената. Разликата в цената е почти двойна. Нали? Сами знаете, тук дори всеки един човек може да се представя, когато отиде да си купува един автомобил, да речем. Това, което него го интересува, освен цената, е и какво е включено в тази цена и експлоатационния живот и поддръжката на този автомобил през годините, съответно и колко години той ще може да го експлоатира. Това е нещо, което е особено важно, говорим ли за железопътен транспорт. И веднага обяснявам защо. Сами знаете, дори и сега да отидете на гарата, ще видите, че ние имаме подвижен състав в България, имаме вагони, имаме локомотиви, които са на десетки години. Те не са на 5, 10 или 15 години, както е по самото задание по обществената поръчка, където всъщност се събират оферти, а за много по-дълъг период. И тук си задаваме въпроса, какво налага тази ниска цена? Включени ли са вътре и разбираме, нали, в последствие ще са включени, разбира се, 15 години обслужване и обучение на персонала за тези машини. След тези 15 години обаче какво правим с тях? Тъй като това за нас е ново оборудване, говоря за България, нещо, което нашите специалисти, нашите инженери, нашите механици, те нямат опит с него, съответно и те първа трябва да се обучават по силата на, разбира се, ако изберем тези влакове, по силата на тази обществена поръчка, за работа с тях и за поддръжка. След 15 години какво правим с тези машини? Те имат ли вторичен пазар? Продаваме ли ги? Пазим ли ги? Още толкова. Ако ги продаваме или ги връщаме на производителя, знаете, че това също е схема на работа, получаваме ли нови. Сложно е, принципът е такъв, че за една икономика и за една страна с нашите размери, повече от 2-3 вида подвижен състав не е много удачно да се залага. От гледна точка, първо, за да имаме кадровия потенциал, който да го експлоатира в рамките на дори 20-30 и повече години, и от друга гледна точка, за да може да запазим все пак някаква ефективност и икономия от мащаба. И това в отговор на вашия въпрос, да се върна. Съвсем нормално е на фона на разлика почти два пъти в предложените цени, това да събуди и да светне съответните червени лампички. Какво налага тази разлика? Като се започне, нали, първо с самата нормативна уредба, има ли необходимите сертификати този подвижен състав, в това число и такива за безопасност. Знаете, че в момента, в който той дойде в България, независимо дали е този или някой друг, принципът е един и същи, има си административна процедура. И това е да се предоставят сертификатите за произход, за безопасност, за дори ако искате и за горимост на материалите, които са вложени вътре. Тези сертификати трябва да отговарят на изискванията, които са заложени в целия Европейски съюз. Вие знаете, ние сме единен пазар. Сега много се говори и за Шенген. Дай Боже, до година нашите влакове могат да пътуват и до съседни държави.
без да е необходимо да се прекачваме по границите, да слизат пътници или да се сменят машини и така нататък. Да носкаме палци всички за това, да. Само, че да, ако ние експлуатираме подвижен състав, който не отговаря на нормите в Европейския съюз, то това означава, че една съседна администрация има пълното право да го откаже. Да. И това следва да се предвижда още от сега. Както казахме, един състав се експлуатира много дълги години. И не само това, искам да цитирам тук част от обяснението на Европейската комисия. Всъщност те казват така, проверката е най-вече за това дали са спазени правилата, които гарантират, че получателите на чуждестранни субсидии не могат да се възползват от несправедливо предимство за спечелване на обществени поръчки в Евросъюза в ущърб на лоялната конкуренция. Това е другият аспект. Нали, тук се връщаме отново на двойно по-ниската цена. Да. За уважаемите зрители, нали, може да обясним така, дори ако отворят в системите за електронни поръчки, които са за химикалки за някое държавно дружество или институция, нали, ще видят, че ако има 20 или 30% по-ниска оферта от средната на всички участници, то трябва да се предостави, нали, калкулация как съответната компания генерирала тази оферта, тъй като това създава съмнения за извънпазарни механизми. Та, в случая е съвсем нормално и резонно да се случва подобен тип разследване, е силно казано, но проверка, по-скоро да. Проверка, за да се установи все пак тук наблюдава ли се субсидиране. Знаете, че държавни предприятия, дори в рамките на Европейския съюз, държавни предприятия не могат да се ползват със скрито субсидиране от страна на държавата, с което да ощетяват частния сектор. А в случая, нали, наблюдаваме нещо, което има потенциал да се превърне точно в това. Така че това е много добре, че навреме се започва работа по този казус, а не постфактум, когато вече има подписани споразумения и е късно. Тъй като това дава и на нас време за реакция. От друга страна, малко би позабавило, ако чакаме решение, все пак от Европейската комисия, тъй като законовия срок е в рамките на 110 дни, но той може да бъде и удължен. А ние сме вече твърде закъснели с усвояването на средства по плана за възстановяване. Така че ни дава два пъти всъщност напред. Единият е да чакаме решение, което може да бъде положително или отрицателно. С други думи, може да се окаже, че има някакво нарушение или няма такова. А другият е да възбуждаме отново процедури и да продължаваме да се борим, ние да вземем това, което реално ние сме си заложили в нашите планове. Господин Янев, независимо дали сега тези точно китайски влакове в крайна сметка ще бъдат закупени или пък ще има други, допускате ли всъщност, че е реално това, което каза транспортният министър миналото лято, че до 2026-2027 година наистина в България би могло да има по-модерни, по-бързи, по-европейски изглеждащи влакове, с които да стигаме за около 3 часа до Бургас, ако по памет цитира министъра. Да, 3 часа до Бургас, наистина това е нещо, което доста се чува, особено последните няколко години, така когато се говори много за развитието на железопътния транспорт. Но абстрахирайки се от времепътуването, комфорта на пътниците е нещо, което е от първостепенна важност. В тази връзка Министерството на транспорта работи по неговите си линии, които са свързани с плана за възстановяване и този подвижен състав, който дискутираме до момента. Но от друга страна, нашия национален оператор, Българските държавни железници, всъщност последните, да кажем, 6 месеца, особено след смяната и на ръководството, се наблюдава, нали, така тенденциозно съсредоточавани в усилията първо на реновиране на това, което имат. Толкова ресурс имат, това разполагат и действат хората. И на второ място вече да дигитализират самия процес по билетоиздаванията, по единния транспортен документ, приложение за телефони. Това са все неща, които ние сме обсъждали през годините в много различни формати, но по една или друга причина не са се случвали. Сега индикациите са, че те започват да се случват. Дори наскоро излезе като информация, че се смята за купуване на втора употреба машини от немските железници,
които обаче... От Deutsche Bahn, ние Deutsche писахме Bahn, да. За това, нашия сайт Money.bg, да. Чудесно. Което, нали, пак не означава, че като са втора употреба, те са в лошо състояние. При железницата е много важно как е експлоатирано и как е поддържано. Ако до достатъчна степен са реновирани и годни за експлоатация, то това е нещо, което може да бъде взето бързо като решение, съответно с цел по-бързи резултати и повишаване на комфорта на пътниците. Нека не забравяме, че договор за обществена услуга изтича тази година. Вече има заявки от един официално и неофициално, може би ще има още, са моите предположения, частни компании, които също ще се борят за парче от пазара заедно с нашия държавен оператор. Да, аз искам да поговорим малко за това. Ние сме писали за... Говорите за ПИМ, Пловдивската компания, която вече даде заявка, че влиза на българския пазар. Вероятно, както казвате, ще има още частна конкуренция. Това всъщност добра новина ли е, защото знаем, че по европейските примери показват, че колкото по-голяма конкуренция има и повечето държави, така, държавните железници се конкурират и с частни, това пък дига нивото и на държавните железници. Така че трябва ли да разглеждаме това като добър знак на влизането на частни, на бизнеса всъщност в железниците? Вижте сега, конкуренцията винаги е добра, от гледна точка на това, че изкарва системата от едно балансирано състояние, от зоната на комфорт. И ако се върнем на това, което дискутирахме преди 2 минути, вече резултатите са на лице. Билето издаващите машини, много пътници са ги виждали от години как стоят по гарите. И събират прах, реално погледнато, но сега с новите поръчки, които пуска вече държавният ни оператор, се планира и те да влязат в експлоатация до края на годината. Нали, в много бързи темпове се почне една промяна, която е отлагана много дълъг период от време. Така че това може да се отдаде и до някъде на това, че договорът все пак изтича, че ще има преподписване, кандидатстване, ще има конкуренция. Така че това е добър индикатор. И смея да твърдя, че в крайна сметка би било съпътствано с повишаване на качеството на услугата към потребителя. Тъй като говорим за пътнически превози, в крайна сметка, когато се качите на влака, вие не гледате логото, което е на влака в общия случай, вие се интересувате от това за колко време ще стигнете, как ще стигнете чисто, удобно, комфортно, на време и сигурно, разбира се. Има и нещо друго, обаче, за което искам да поговорим и което коментират така различни експерти, че дори всъщност ние да разполагаме с по-нови, с по-модерни, с по-бързи влакове, с по-комфортни, те няма как лесно да вдигат много километри. И то тук не говорим за километри, каквито вдигат влаковете, да кажем, във Франция, в Германия, 300 и повече, ами да кажем дори 130-160 километра. Обяснението на това е, че просто трябва да се смени голяма част от самата инфраструктура, от самите железопътни линии. Вярно ли е това и работи ли се и в тази посока, всъщност да бъде подменена част от, да бъдат подменени част от влаковите релси? За съжаление, това е абсолютно вярно, което го казвате. Нека и уважаемите пътници да не очакват, че влакове, които са, как да кажа, широко рекламиране за високи скорости. Да, идва влак на Deutsche Bahn и тръгва с 300 км, няма да стане. Да. Да. За съжаление няма да стане. Причината е точно тази. Причината е в инфраструктурата. Нали, ние може да си купим много хубав автомобил, но когато нямаме хубави пътища, ние пак ще си го караме с скоростта на стария. Та принципът е абсолютно същия. Ние просто чисто административно не можем да развиваме високи скорости, тъй като по-голямата част от нашата железопътна инфраструктура липсват системите за безопасност. Да не говорим, че в голяма част и в подвижен състав, който сме взимали до сега, тези системи също липсват. При железниците е малко по-особено. Там има, без да навлизаме в излишни подробности, има системи, които са свързани с инфраструктурата и такива, които са свързани с влаковете. И едната и другата, те си говорят помежду си, съответно трябва да ги има. Има ли ги, може да се движим с 160, с 200 и нагоре, вече зависи какво ниво. И прави впечатление, че дори по плана за възстановяване, където едно железопътно трасе беше вкарано, нали, от Русе, имаше заложен ИРТМС ниво 2, на това е така наречената система, нали, която е за инфраструктурата, което е най-новото, което може да бъде от към системи за безопасност. Но в последствие беше изваден. И сега ще се търсят по обявление на Министерството други източници на финансиране. Какво го наложи това,
още не е ясно, но така или иначе ние тези системи трябва да ги имаме, защото нали, ще заложим пак на комфорта, разбира се, новите влакове, това не е нещо лошо, но високи скорости е нереалистично да се очакват, без да се изпълнят и останалите нормативни изисквания за това. Ако не се изпълнят, за каква средна скорост при все пак нови по-модерни влакове можем да говорим? Стотина километра или повече, или по-малко? За средна скорост това много зависи от, това много зависи от трасето. Нали? Както знаете, има пътища, които са за до 80 или 90 км в час, има и пътища до 140 нашите магистрални. Същия е принципа с железопътните линии. Като цяло в Северна България може да очакваме, че ще продължим да пътуваме до Варна за 7 часа. За Южна България, може би малко по-бързо. Малко по-бързо. А трябва ли нашата държава да си взаимодейства, да кажем, с нашите партньорки, съседните държави от Европейския съюз? Живот и здраве, скоро ако така влезем и в сухопътен режим, Шенген, прощавайте, знаете, сега март месец влизаме във въздушен и в морски, но ако влезем скоро и в сухопътен, в крайна сметка тук сме много ключово място, нашата страна и така едни бързи влакове и бърза връзка, особено когато няма сухопътни граници до Румъния, до Гърция. Би било нещо страхотно, нали? Може да стигне, да дигне много нивото, да привлече туристи. Това е предмет на много дълъг и може би малко по-различен разговор. Много битува в нашето съзнание, че България е кръстопътя на Европа. Реално обаче, инфраструктурно и административно всъщност, ние не сме кръстопът, ние сме остров. Ние имаме много трети страни, които граничат с нас. Това от една страна, така че там вече контролът и забавенията, те са съвсем вреда на нещата. Но също така ние имаме проблеми с свързаността си с нашите европейски партньори, визирам Румъния и Гърция на този етап. Това се обуснавя много лесно, да речем връзката от Солун до България, железопътната. Нали, магистралата всички сме я виждали, защото все пак много българи отиват на море в Гърция. Но железопътната връзка е все още с дизелови машини. Там дори няма електрификация от гръцка страна. От наша има. В Румъния ситуацията е долу-горе същата. Залага се на един път, който е до Букурещ, но пропускаме, че има и по-преки пътища за Европа. Да речем от Видин до Тимишоара, състоянието на железопътната инфраструктура е отново същото като в Гърция. И затова почти няма и железопътен трафик. Така че тук вече трябва да работим и на регионално, и на европейско ниво, заедно с нашите съседи. Защото има неща, които зависят от нас, има и такива, които не зависят от нас, но други трябва да ги изпълнят. Не само ние да си изпълняваме ангажиментите, да се сетим, че има и други страни по тези сделки. А иначе, кои са така в няколко точки, накратко, най-големите проблеми в момента на българските държавни железници? На българските... Може по-скоро на ЖП сектора, така и да говорим, защото ЖП вие сектора, виждате, така, да, вие виждате, че при товарните оператори има вече 18 лиценза и компании, които оперират. При частните също се вече се диверсифицира пазара. Така че по-скоро за железницата, ако говорим като цяла част от транспортната система, проблемите са на първо място да започнем с инфраструктурата. Това е основно. Все пак трябва да се движим някъде. И оттам нататък вече свързаността с нашите съседни държави. Това говорим и за товарните превози, това говорим и за пътническите превози, разбира се. Казвате товарните превози при така влизане цялостно в Шенген на нашата страна, когато и да се случи това. Всъщност трябва ли да очакваме по-сериозни приходи за транспортните компании, за бизнеса относно товарните преводи? В момента всъщност има ли голямо забавяне по границите, когато говорим за влакове, защото знаем, нали, за проблемите с камионите, които чакат на границата с Румъния на Дунав мост, но за влаковете е интересно също да обсъдим. Ами, за влаковите проблеми са долу-горе идентични, като с камионите. Разликата е такава, че просто влаковите състави нямат шофьори, нали, които всъщност да се... Примахва се човешкия фактор от това на страданието по границите на хората. Но като цяло забавянето на всяка една доставка, това рефлектира фискално и е съвсем нормално. Проблеми съществуват, за се в момента намаляха в сравнение с последните години, но не намаляха, защото са предприети конкретни действия, а намаляха, защото спада товаропотока от гледна точка на рецесионните процеси, които текат в България и в Европа.
За съжаление, това е по-лошия вариант. По-добре е да има опашки по границите, да решаваме инфраструктурни промени, административни, отколкото да няма, защото няма товари. Да не пропускаме факта, че част от товарите ни заобикалят, което не е много добре за нас, да не кажа никак не е. Това е показателно за нашата работа в посока привличане и обслужване на трафика. И не на последно място, нали, може да кажем, че трябва да се работи в тази връзка много тясно и в насока оптимизиране работата на подвижния състав. Тук нашите частни оператори са едни гърди така по-напред в съединение с нашия държавен такъв, но силно се надявам, че и в тази насока държавният оператор все пак в конкурентна среда функционирайки, ще успее да застигне ефектите, които се наблюдават при частните. Добре, благодаря ви много за този изчерпателен коментар. И аз ви благодаря. Това беше всичко за този брой на MoneyBG. Не забравяйте, че всички теми от предаването, както и много други, можете да откриете на нашия сайт money.bg. До следващия път.